И Коста хора, това е трети епизод от Clash Royale. И сега ще отворим два фричеста. В тези гоблини надраснят. Добре, още един ще отворим. Защото бе... това ще го използвам. Това ще го използвам. Не, няма. Добре, ще отворим един Silver Chest. Опа, още... Добре, първо ще пуснем един, че да се отваря. И после да... с първото тесте, няма апгрейдваме, на второто имаме само това. Апгрейд. Добре. Колко ми трябва? Добре, едно. Мисля да играя с второто тесте. И да започваме. Да. Извините. Ама кашлям още. Всъщност, аз не съм си малко клипил да кашлям. Ват, коста тук е. Ще ма паднаха, бе. Така бързо. Остана, бе. Дайте, че убийте войните, дайте. Много бързо стана на това, бе. Какви са тези неща при тя, бе? Те много бързо нападнаха. И аз ще пусна едно е такова. Опа. Давай. Още един път. Опа. Уи. Сега ще пуснем гама. Ще пуснем стрелците, за да го целят. Така, давай. Сега ще пуснем големия. И много голяма батка. Дайте. Опа. Машинки сме. И нямаме експлозив. Давайте, гоблини. Давайте. Бам. Сега ще пусна един метеорит. Добре. Значи няма пуска метеорит. Този на къща. Тази мисля, че ще е победа. Така. Отсли го. Бам. Добре, умря. Значи пускаме летящи. Тук някакви летящи пускаме. Опа. Давайте. Според мен ще бим тая игра. Пускаме един и такъв. Голям войн пак. Направо. Давайте. Що само летящи пускат тия, бе? Това са слаби, само летящи. Метеорит. Добре. Що ще няма пускаме, ще пуснем и такива. Давайте. Защита. Давайте. Няма кога слушат. Ним давайте. Опа. Машинки. Ще има продължение, ако никой не победи. Не, искам да го щупя това. Ами, аз печелих. Добре. Едната игра става колко часа. Добре, 45, имаме още време за една или две. Добре, няма да дам такива. Всъщност, не. Сега ще играем едно с първо тести. Искаме един такъв. И 1000 и така. Давайте. Бързо. Да ги щупим тя. И още малко стана. Пускаме една с брадва. Добре. Отново извинете. Ама, какво се прави? Тия ще ме щупят май.
Не, няма да успеят, няма да успеят. Не моите, бе! Сте машинки. А така. Това ма щупи. Айде, мишка. Добре, защо е? Та май ще се губим. Пускаме 1000 гоблина. Гоблина! Ами, да. Нищо не направихме. Ще играм още набързо. Изчакайте, за малко ще спра клипа. Пауза. Отново съм тук. Малко прекъснаха, ама няма проблем. Айде де. Аз ме пак запуснах с първо тести. Фак. Ще се пробваме да направим нещо. Не. Един такъв. И давайте. Ще пусна един голям моблин. Не, всъщност тук ще пусна един, защото тя много бързо бият гоблините. Нищо ми лагна? Добре, оправи се. Давай. Как ще ми пуснеш 1000 гоблина, бе? Ети малко такива. Добре. Давай. Пускаме един такъв. Не, тя ще запусна стрелци. Това няма значение. Убих ми ги. Не, всъщност, само си го изхъбя. Пускаме един такъв. И сега ще пуснем един от 5 мана. Всъщност. Това мога да го прицакам много гадно, ама айде, сега не. Не ми се правят някакви разковани неща. Не сте ли малко много, е? Давай. Да, атака. Убивайте. Аз пак съм мъча, е. 4, 3, 2, такива. Бързо. И сега ще пуснем един от 5. Бързо е. Така, давайте. Давай. Три пускам. Добре. Давайте. Бързо. Да у нас печеля. Фак. Факио. Мигайте, бе. Това пусна някакви гамтевици тук. Някакви неща. Давайте. Опа. Давайте. Бързо. Май никой няма спечели. Всъщност то. Давайте, от въздуха ги би. Пускаме един тук. Тук само защита ще пускаме. Давайте. Давай, мача на живота ми. Пъгнаме. Те направо ги спарих. Тук. Пускаме една сбрана тук. Давай. Давай, че не такова разруши. Пак после ще мислим за другите. Аз от тази страна пускам. Тоест, лад. Пускаме един тук. И сега... Не, пуснах грешно. Много грешно го пускнах. Фък. Няма да умра. Това е на живот смърт. Не. Живи сме. Живи той, жив е там. И се разплача. Шуган съм. Ай, така. Няма проблеми.
Аз мисля вече да спирам клипа, аз бях Вико МС и ще се видим скоро. Хо-хо-хо-хо. Добре. Чао, бай. Чао.